Бързи. Добре, така. Добре дошли, уважаеми гости! За мен е чест и привилегия да ви приветствам на присъствате на една от най-творческите игри в предучилищна възраст, каквато е детската театрализирана игра. В нея децата ще присъздадат приказката за приятелите, които извадили ряпата. Една приказка, която създадох по приказката на дядо Вади ряпа, в която вплетох идеите на Адлер, за да може днес тя с празника детски мечти да разцъфти пред вас. Приятно гледане!